Да кажеш две думи, как виждаш първото по време. Мате, всички видеха. Жалко, че този матч нарочно изкаран от програмата на БНТ. Той трябваше да е в програмата на БНТ, ма го махнаха нарочно. Защото у нас Косираков знаеше какво ще се случи. Гледайте, първия гол от засада. Очевадна засада, разбирате ли? Аз съм съчелан, видях от тука. Втория гол измислен от Успа. Съдята дига засада, после дърпа флага и той свири засада. Той е умник. После третия червен картон на Марио Метушев и всичко си е баба путката мачера. Какво да ви кажа повече? Да, всички сме гледали това знаменито изказване на известния покер играч и фен на Пирин Благоевград Константин Капчин. Доста хора издигат споменатия Марио Метушев в култ, именно заради това епично интервю. Или обаче той заслужава статут на интернет легенда, преценете сами от видеото. Марио Метушев е роден на 30 март 1979 година в град Гоце Делчев. Футбол си го влече от малък и той прави никак не лоша кариера за българските стандарти. След най-известните отбори във визитката на централния нападател са Берое, Черноморе, Ботев, Полив и Пирин Благоевград. Трябва да се отбележи, че има и опит зад граница в гръцка Янина. През 2011 година Марио качва потомката като футболист на Бдин Вирин, а след това става старши треньор на Мест Хаджи Димово. Метушев е в много добри отношения със собственик и повече от 5 години ръководи отбора. През 2018 година той бил отстранен от поста старши треньор не заради слаби резултати, слаби играли скандал с ръководството, а заради убийство. През юни 2018, точно на Рамазан Байрям се случи зверски акт в Гоце Делчев. Марио и най-добрият му приятел Красимир Колджиев се събрали в местно мезаведение, където отрано започнали да пият. След това решили да си продължат празненството в дома на Красимир. Там обядвали най-спокойно и след това продължили с пиенето. Майката на Колджиев също била в къщата и към 15 часа отишла в другата стая да си почива. Към 16:30 обаче тя била събудена от виковете на сина си. Жената спринтирала до кухнята и видяла ужасяваща гледка. Марио Метушев седна върху сина и горе го с нож в гърдите. Жената започнала да цели Метушев със столове, но той налетял и на нея, като крещял, че е самият дявол и че ще разпори двамата. След като я наръгал и убил Красимир, той сам се накълцал. Майката успяла все пак да набере телефон 112 и така дошла полиция линейка. Тя е спасена, също така и Марио оцелява, въпреки че цели 12 пъти се е пробол с ножа. Полицията установила, че Красимир е понесъл цели 97 намушквания. Представете си само как се е чувствала жената, докато е гледала безпомощно как детето й бива наръгано. Към днешна дата Метушев лежи своята 20-годишна присъда при строг режим. Сега той е на 41 години, което означава, че в най-лошия случай той ще е на свобода, когато навърши 61. Типичен български съд. Сега мисля малко да разведри обстановката с факта, че Марио Метушев не получава червен картон в онзи мач срещу Левски и завършил 4-0 за сините. Изгоненият футболист тогава е Борислав Хазуров, който в момент се подвизава в Септември си Митли. Това беше всичко от видеото. Ако ви е допаднало, се абонирайте и дайте лайк. Припомням, след като се абонирате, участвате в гивоя за книгата на великия Христо Стоичков. Също така харесайте страницата във Facebook на Темелко Георгиев и бъдете здрави!